Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев. И ще ви покажа едно. What the fuck? Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев и искам да ви поканя на 11 в събота в Backstage, 10 часа, 10 лева входа на турнир по Югио. Това ще бъде първият официален турнир за нашия клуб. Ще бъде много интересно, всеки който има декове, всеки който има дек като цяло, нека заповяда, нека се забавляваме. Ще бъде яко, много яко. Ще се видим там, ще правим влог, ще има и стрим, така че до после!